Здравейте хора, ще играем на Майнкрафт. Този път виках пътешествие и отиваме с включени зомбите на пътешествие. Този път първо ще се хвърлим от планината. Само че все още не съм готов да тръгна. Ще остава ето това. Така. Майче и това трябваше. Сега да оставим някои неща, за когато умрем, да ни останат тук най-малко. Добре, тия ще ги изпечем. Въглища няма да взимам при себе си. Само 7 може да останат. Камъни. Добре, сега айрани нямам ли в честа? Не, хора, за малко ще трябва малко айрани. Айде, нищо по пътя, може и да се направим нещо. Сега ще ми трябва тя да ги махна. Аз яда не имам ли тук изпечено? Да, е това. За 3 хляба. Не. Аре, 1 хляб и 4 такива. Добре, малко... Не, айраните няма да ги спеча вече. Добре, ще тръгнем с този път с летене. Ще скочим и ще излетим. Нали, някъде 2 епизода сигурно ще бъда някъде далеч. Ама по пътя няма да правя къщи. Защото когато правя къщи, там ще се разпавам, а тук имам доста неща. А пък тук аз ако ги взема 8 часа ще мине. Майко бък има. Не, трябвало с това лопата. Това време не знам защо там ми е така, ама някакъв бък имам. Вече нямам бък. Сега, къде може да отидем? Това не е било пещера. Тук вода. Хора, мисля да отидем на мястото с сняг, ако го открием. Не знам, може и там да отидем или друго място, мисля. Вече не знам къде да отидем, може да правим една лодка, да пътуваме. Чакайте. Да вземем една брадва. Ама аз съм имал дърва, да. Един крафтинг тейбъл. Сега, тук да го сложим този крафтинг тейбъл. Сега на мен ми трябва една лодка. Пък. Сега. Не. Чакай. Ето. Добре, ето. Взимаме крафтинг тейбъл. Попотираме крафтинг тейбъл. Ето тук това време малко става бък. Бъгна направо. Окей. Това тук ли се? Ето тук. Да. Не мога да тръгна. Да, справя. Чакай.
Maybe защото има пясък. Ето. Не тръгва. Мисля, че сега ще стане. Добре, значи я тук караме. Да. Добре, тръгнахме на път. Това време има и лето така. Малко. Къде може да отидем? Чуя се къде ще отидем така. Тук има някаква малко място. Чакайте първо да хапна малко. Ние можеше така да направим. Тук да го открием и да ловим малко риба. Не, тук не е голямо място. То е тук малко ада. Не знам и къде отиваме в момента. Ето хора, това ПФС най-отгоре, където виждате, почва малко да се намалява. Аз когато бях в къщата беше 40. И то когато стоиш на едно място, значи 11, тук трябва да отидем. Ето! Малко ляво, мисля. Не. Хайде, нищо ще оставим. В това време вече ще става, мисля, че. Но в водата малко ще е трудно нещо да ми направят. Освен скелет. Само искам да видя колко време са минали. Добре. Ще я взема да направя още една. Чакайте. Аре бе, падай. На ръката ми падна. Добре, казвам, става, че нямам и батерия и става вечер, хора. Сега ще видим с какво ще се случи. Окей, сега аз в тая, дали да остана или то е голямо място, е така по път. Не е такова място. В това време зомби идва. Аз по-добре можеше да включа на там мод, заради когато умрем, да се разпалнем с нещата ни. Сега трябва да отида вече. Тук нищо няма. Вот. Само един крипър да е. Тръгвай! Поне съм спокойна. Чакай, мога да тръгвам. Добре. Гледаме направо. Ляво дясно. Тук има едно място. Може да открием онова място с злато. По това време нагоре видях един крипър. Споко. Крипър споко ли? Айде, чупи се!
Yes. Добре. Аз направо ще си включа... Защо стана това? Creepers. Окей. Това задължително сега ще го слагам. Когато идва някакво лошо чудо. Сега виждам два крипъра. Където са? До мен! Ще гръмне! Ще гръмне! Не! Не! А? Добре. Спасихме се. Това време си колко почна? И 21. Престани! Ще умра! Ще умра! Поне е долу. Заради това съм спокоен. Пак дойде. Хора, ще умра! Не! Добре. Спокоен съм вече. И за първи път с вас отиваме на пътешествие и то без... и то с зомбита и без включенето на модове. И мисля тук да затворя клипа. Ето ще мина, ако не са торч. Ми трябва тук. Добре, тук ще затворя клипа, хора. Защото по принцип отскоро ме убиват, когато не играя в играта. Добре, хора, това ще е този клип. Надявам се ви харесва. Чао, чао!